Да, и здравейте на всички! Аз съм Радостин и днес... Момент. Радо, ако изям някой от тия дини, какво ще Не стане? можеш да идеш. Такива дини златни. Блестяща. Разпомниш ли си? Може. Здрасти. Чао. Добре, да. Здравейте и чао. Да е. И сега ще ви представим играта Transformice. Аз вече влязох. Здравейте, хора. Ще играем в рейсинг, за да може да събирам чиз, защото нямам чиз. Аз съм чистичко левел. Това е смешната музика, бе, брат. Тук дори може да си простите, тук само под секрет много... О, вижте какви яки мишки има, да, господа. О, тук имам някакви нови ромове са правили магиоснически и такъв свят. А ти в английската ли си, бе? В английска, аз съм българска идиот. Ок. На английска ми вика. Да се направим на цял екран. Тук, али бъде в Room Racing, BG, ти ме последвай просто. Да. Защо не става вече Room Racing, BG? Айде да применим. Чакай, че не мога да... Ето. Пишете, уй, дами господа, 400 пинг. Ето това е Криско. Криско, я ден си, момче. Уц, Как за денти, че? с балерината. Я виж аз Вижте, какво ма, мога. Я виж как аз какво мога. Какво може? Аре, че с Да по-малко. минаваме мапа. Лека нощ. Да минаваме мапа, бе. Добре, аре. Сега ще тук ли си? Аз малко съм Не, забравил брат, да не играм. съм тук. Малко забравих играта, ама... Нимай Сори да хора, играеш. ако умра. Забравих играта, как се играе. Почти. Добре, че Радо ме посети да играе. Да, точно аз съм търсил. То че даде идеята. Да. Господа Фил. Хи-хи. Пък аз няма да филна. Айде да видим. Айде. Ой, чакай, имам 10 секунди, аз трябва малко се поразбързам, бе. Тя дупката къде? Аз къде съм? Я бе, черсото вътре ли, бе? Умрях. Иди да хоп-хоп. И ето като гледа, че идва Абе, черсо да изчезна, бе, брат. Не го знам. Не Чакайте съм ник. малко. Аз ще мина първи мапа, защото е нуп. Ой, друг нуп. Дих чиз. Малко трудно. Дами и И господа, ти час да го направим този клип. само за новите хора, които ще се запознаят в тази игра, качването с чиз е много по-трудно, отколкото качването без чиз. Как звучи, Крис? А да го направим този клип, че един час. Банджи Кама може да снима само по 10 минути. Ама после може да ги направиш, бе. Ние с Криско как сме качили клип 50 минути, де ти Да, играем ама на аз не мога Майнкрафт. да преработвам. Крис, Кой е влизам. Криско? Кой е Криско? Аз? Шугар Кейн се Радо го прави всички на захар. Не всички, остави малко. Колкото ще е 37. Да. Други го прави на захар. Стак захар. Чакай, може. че тук. Не мога да направя. То може да го имаш, нали разбираш. Насам. Така малко бе. Да видя колко чити имам. Почти 300. Аз почти... Кой пече картофил, е? Ти си тъп, Крис. Айде да играем на футбол. Аре! Чакай, от дома аз не знам как се пишеше. Аре на... Пил ли беше? Да. Пил, какой ти. Така, аз съм напиша. Чакай, пил. 9. Рум ли трябва да напишем или стая? Чакай да видя аз как беше то сега. Радо, ти показа ли им басейна? Ето го. Рум, пил, да. Рум, пил. Влизай при мен. Що не стана, не. Чакай, ще Чакай, пробвам ти мода футбол. как беше то за пил. Ама то събрано ли трябва да бъде, бе? Да, събрано, добре, значи. Рум, пил, 999. Ето го, влизай при мене.
Чакай малко. Много бързай. Вижте, Радо, като ще правим заря, ще снимаш ли клип? естествено, на нова година. О, тогава няма да участвам. Пея. Аре. Пел. О, Какой ти е? овца, Какой Мини ти? зомби кокошка. Какой ти е? овца. Аре, готов ли си? Какво трябва да Стреляш ли правим? както дед мача? Ако правиш на дед мача, бе, Радо. Стреляш се с някакви различни айтеми. Мишки ще се стрелят. Добре. Имаш още 2 живота спокойно. О, добър. Смирай. Оле! О! О, давай стрелички. Благодаря. Умирай. Башагото. Радо, кой ще кажеш, че там горе прасенцата да си ги отглеждаме, да снимаме клип, като ние лично ги убиваме. Добре. Умирай, Радо. Радо, колко барут ни трябва за смотаната заря, бе? О, не ни трябва барут, аз ще участвам с вас. Какво ни трябва? Лапис с Ба, какво? На малко година ли ще такова, лапис че? Ти я знам когато съберем майта ми. Кой изпътвам трансформацията? Аз сам трансперсон, да. Стоп игра. Стоп. Добре. Нали го? Радо, аз тук пак се пазарих с някакъв, аз му давам такова. Колко ли той ми дава диаманче? Сега ли? Не, бе. Сутринта такова. Пунч. Я застане пред мене. Давам Да ми го ста. един стак, дъма и 30. О, аз имам голе. Ще сдя само чука. Опа, оле. Колко? Леле, майко. За Тук много интересно. 50 дъма. Ами как ще го лъжи за 50 даймонда? Или 30. Давайте някакви идиоти постоянно. Аре, лава в... Фащат се, Радо, един ми даде стак диаманти за... Такова. Я лава в рум. ХНС 12. 2. О, съм джукса. Чакай да гейм модовете имаш един гейм мод. Какой диха на себе? Аре, лава в футбол. О, футбол. О, брат, 3 стака. Кой имаш? Ардия пише футбол. Кой имаш 3 стака? Кока ли? Добре, аре. Идвай. А ти ми пише, че за хнаса? Пиши. За един О, стак. умри, Радо. Мреш. Аре, лава. Мреш про. Радо, сияйния камък, за какво го използвам? Чупя го. Хора, като гледа, че той ме вкара. Сияйния камък. Добре. Радо, снимаш ли? Виж какво става, брат. Снимаш ли, Радо? Чакай, бе, не ми се предна просто. Не знам, брат. О. Как го игра? Не. Аз съм матка. Ко става тук, бе? Нищо не става. И що не става? Виж, там е господа какъв перфектен каш. И гол. Колко се Едно ли на един на футбол? 3 стопия, ей. Радо, ако прашната си игра. Ома. Слушайте ли ма? Радо, утре се О, даска, що добре. не снимаме на Майнкрафт в сервера, бе. Като се научим. Добре. Виша. Аз ще имам по математика да пиша утре. О, Чао, Крис. аз не съм казал, че... Аз ги нагласи чанта, да? Чили Добре, ще го. Умри! Не. Радо, прах от сияен камък, ползва ли се за полшанки? Топката я няма. Добре. Давай късни! Не, фърле! Не!
Подай ми я. Подай ми я.